Аз ще я напред. Макар че стъпа там има трима, да? Добре, аз ти напред. Убих един. Има още един там. Убих втори. Добре. Ами аз взех двама, друг не знам. Един минава пред тебе. Убих го, убих един. Стефане, там са, отпред. Брат, пази, коридора е там, средата го пази.
Пичове, къде сте? Аха. Пазиш средата, нали? Е, там средата пази. А, ти си застанал супер, бе. Много добър въпрос. Обед!